Здравейте! Казвам се Крум Папазов. От известно време съм майстор, от доста години. Занимавам се с строителство, основно с камъни. Покриви, зидари, сухи и с разтвор, разбира се. Сега най-напред ще ви покажа, понеже нямаме разтвор в момента, ще ви покажа суха зидария как. Тоест ще ви покажа първо как се обработва камъка. Фащаме го камъка. Този камък, както го виждате, е за цепене, да може да стане добра основа, да легне хубаво камъка, да не се налага да се подпира допълнително. Затова ще го сцепеме така. След това избираме си лице. Тоест лицето го подбираме по най-дългата част, като го оформиме с хубави краища. Така. Да, ето това ни е лицето. Оформяме го още малко. Така. Тук просто ще продължа сега, както е този зид. Камъкът винаги се слага върху два камъка. Винаги да легне хубаво. Да стои без да се клати. Когато се клати, му слагаме така наречените чувейки, когато се налага. Така, сега подбираме следващия камък горе-долу по дебелина с този. Да. Така. Ударът трябва да бъде отсечен и дърпаш на страната, на която искате да се отчупи. Слагате го до него. Ето той почти е колкото този. Следващия камък е по-голям възможно. Както си е добит от кариерата, е хубаво да не се чупят много с дребни камъни. Не става добра суха зидария. Сухата зидария става с големи, хубави камъни. Тук го така го подравняваме леко, защото има лек наклон. За да може да се подбере така. След което го слагаме върху тези. Тук. Това нещо трябва да се получи. Сега слагаме, ако мърда, слагаме чувия. Слагаме в фугата също. Трябва да се оплътни хубаво, за да може да стои здрав и всеки камък да подпира и да лежи върху другите два много добре, без да мърда. Това в основни случаи, в основни линии това е с сухата зидария. Сега да ви покажа как се реди плочите, как се редят на покрив. Това, да речем, е наклона на покрива. Заключих го. Плочите тук са ми малки, но ще покажа принципа. Най-напред се поставят на стрехата тези плочи. Така, подбираш ги, така че да пасват в една линия. Отпред. Тук се прави един засек и на тази, и на тази. Куват се с пирони. В миналото са ги ковали с дървени клинове, когато не са разполагали с пирони, с метални пирони. И така, в този случай другата е тук, както се сещаш. След това започваме и ги редим по диагонал, като тази застъпва между двете. Преди това има другата, която от тук е тръгнала и тази трябва да тръгне така. След което, разбираш ли ме? Да, така и тук е тази, след това слагаш тази тук, след това започваме от тук. Редим ги така. Така че да се получи тук ред по диагонал.
по диагонал на ската. Така. Следващата е тук. Трябва тук да се подложи в случая. След това слагаме тази. След това слагаме тази. И такъв е принципът, така наречената рибена кост. Рибена люспа. Както са разположени люспите на рибата, по този начин се редят и каменните покриви. Сега вече ползват съвременни материали. Хидроизолация слагаме преди това, за да гарантираме по-добро качество на покрива за по-дълго време. Защото в миналото са се качвали почти всяка пролет за кратки ремонти, за да могат да се поддържат. Защото все пак камъка, колкото и да е здрав, той се руши, гние, в зависимост от структурата и в зависимост от химическите съставки на самия камък. Това е за до тук. Друго какво мога да ви кажа? Значи видяхте как се крои, разкроява камъка и как се оформя. Когато искаме да направим така наречената редена зидария, блоковете трябва да са подбрани и допълнително се обработват с длета, които да се оформят в правилни каменни блокове. Там, където в миналото се е налагало, основно църквите и някои манастирите са правили по този начин. Друго какво мога да ви кажа? Този тип зидария, суха, е характерна за нашия район. Тя се е използвала основно и до ден днешен се използва основно за подпорни зидове. За да може акумулираната влага, която се наслагва зад зида, за да може да изтича през тези фуги, защото ако е с разтвор, тежестта ще стане много голяма и вероятността да поддаде зида и да падне е много голяма. Затова те се правят с големи блокове, с много големи камъни, за да може да стои зида, както се казва, векове. Това е основно принципа и той е характерен за подпорните зидове, където, както в нашия район, имаме скатове големи, които трябва да се подравняват, да се терасират и са ги терасирали точно така, както и ние сега ги правим, разбира се, терасите с каменни подпорни зидове с суха зидария.